Намираме се в една изключително нова галерия, която ще отвори врати след броени дни. Разкажете ни малко повече какво ще се случва тук, от този момент нататък и на какво могат да се налюбуват всички почитатели на изкуството. Те всъщност до този момент се случиха много неща, тъй като подготовката беше доста дълга, сложна. Самото избор на помещението беше сложен, трябва много време. При това се бяхме насочили към друга галерия. Спряхме се на тази, това е паметник на културата. И тъй като считаме, че нещата, които ще излагаме, ще бъдат на много високо ниво, искаме и съответно помещението на високо ниво, т.е. всичко да е перфектно. Колкото и да е тази дума да е неприятна перфектно, наистина ще се опитаме с помощта на Светлин и с неговото участие да направим една работеща галерия за класици, модерни художници, без ограничение в стила, без ограничение от народност и така нататък. Принципно това ще бъде един оазис на културата и на изкуството. Да кажем, че подготовката преди вече да видят крайния продукт, всички хора, които идват тук, е много сложна, сериозна и дълга. Да, сложна и сериозна. Ето, примерно, виждате скулптурите в момента се до сглобяват и домонтират. Това е интересно. Всички скулптури са малко особени хора. При художниците поне работиме с завършени платна. А тук всъщност скулптурите си довършват неща, които са правени преди много години. Както приносата към скулптурата на Емил Попов. Тя е правена преди много години. Но нещата, които в момента тук излагаме, ги, както виждате, тече процес на довършване. Което внася още повече емоция в работата до последния момент. Но и вие знаете, най-приятно е, когато накрая всичко е перфектно и всичко е добре. В момента има малко по-така общо взето напрегната ситуация, от гледна точка на разположение. Имаме вътрешни спорове, кои картини, къде е застанат, коя скулптура, коя е да бъде, което също е приятно. Това е част от творчески процес, няма начин, това е задължително. Какво е за вас, за вашите картини, които вие колекционирате да са именно тук, в тази галерия сега и да ги видят толкова много хора? Да, аз честно казано, в началото преди години, преди 10 години нямах никакво намерение да показвам моята колекция. Но човек озрява. С времето човек озрява. В даден момент разбира, че наистина има много сериозни работи на сравнително високо ниво. И от тук нататък някакси постепенно назрява желанието да покаже част от нещата. Защото всъщност ти не можеш да поканеш всички хора в твоя дом. Нормално е. От тук нататък, тъй като повече от картините наистина имат много голяма стойност, говори историческа, като произведение на изкуство, не говорим за пари, би било хубаво една по-широка публика да има възможността да ги види и да се наслади на тия пет платна, тъй като художниците наистина са от най-високо ниво. Като тук имаме разделение, всъщност класиците са от мен, а частта нови художници и класици на Светлин. Страхотно преживяване, но това да колекционираш какво е повече, хоби или любов към изкуството, или съчетание от много други неща, или страст дори? Общо взето е, ти ги определи страхотно. Значи това е един сбор от всички тия неща, които казваш хоби, страст, начин на живот, начин на мислене. И това носи изключително удоволствие. Значи когато си в играта, когато влезеш като колекционер с малко спортен термин, когато си в играта, изпитваш неимоверно удоволствие, откриеш нова картина на познат художник, на непознат художник, повечето естествено са познати. Аз специално имам слабост към по старите художници, предвид класиците, края на миналия век, началото на този век, и когато излезе нещо ново, не мога да опиша какво удоволствие представлява и за мен, и за близките хора, които също се наслаждават на тези картини. Да дойдеш тук, да се заредиш с една различна енергия, поглъщайки творчеството. Това ли е основната ви идея? Да, това е идеята, също тя за това иска нирвана. Нирвана е всъщност изключително спокойствие, спокойствие на духа, просветление, пробуждане. Тоест това е едно уникално състояние на духа. Надяваме се, че посредством тези платна, които излагаме, посредством скулптурите на класиците, хората, които идват тук, наистина ще изпитват истинско удовлетворение. Единството, което ме притеснява, че всъщност от самото начало вдигам много летвата, т.е. нещата са много хубави, те първо предстои по-трудното, т.е. да запазим нивото и да можем да работим с художници, с колекционери, които наистина предлагат най-доброто. Това е предизвикателство голямо, което се надяваме, че ще успеем да.
от 28-ми до кога могат да дойдат хората тук и да разгледат тези прекрасни колекции? Значи от 28-ми, когато е откриването, всъщност минимум един месец ще може да има посетители, ще могат да дойдат да разгледат и скулптурата, и картините. Това означава всъщност края на ноември, началото на декември. И вече междувременно ще трябва да планираме това, за което сега го говорих, следващата изложба. Трябва да изберем художника, смисъл, ние сме говорили с няколко съвременни български художници. Най-вероятно част от нещата обаче ще останат тук за по-дълго време. В смисъл, нещата, които са най-стойностни, макар че тук не мога да си кажа кои са по-стойностни. Те всички са стойностни, ние имахме проблеми при изписването на поканата. Светлин беше изписал някъде към 30-40 имена. Аз не знам, горе-долу сигурно са толкова, но като проверях днеска, пак се губят някои имена. Тоест, дори не успяхме да концентрираме информация в поканата за всички художници, тъй като тези са много. Само моите са, да кажем, 20 художника. Значи, аз участвам с 20 художника и с 22 работи. И вече Светлин не мога да кажа. Той е такъв... Тук има толкова много изкуство и картини, че не знам точната бройка. И добре, имате ли си любима картина или на някой от на съседна колекция, примерно от неговата колекция, някой да ви хареса повече, който искате пък да е ваша? Не, аз ако имах любима картина от неговата колекция, те има много хубави картини, ще да се опитам да я купа по някакъв начин. И тъй като сме много близки, може би ще да имам шанс да го направя, но неговата колекция е толкова добре ситуирана в момента в центъра. Тук той има колекция в Плевен, така че не вярвам да направи някакъв компромис. А за моята колекция аз също взето си сменям непрекъснато мнението, което е хубаво. Това е хубаво да имаш много картини, защото в даден месец или в даден година имаш 2-3 любими и следващата година спираш да ги харесваш толкова и почваш да харесваш други картини и други художници, което е такава една непрекъсната любов. Хубаво е. Изкуството е любов. Да, изкуството е любов. Това е най-точното, което и ти казваш. И от тук нататък се надявам, че и хората да изпитват същата любов като изкуството, когато идват тук в нашата галерия. За мен е чест и удоволствие, че съм тук и то дни преди да се случи едно голямо събитие, когато ще видим пълния блясък на 28-ми тази изложба. Кажете ни, какво има този път? Удоволствието е и за мен. Наистина това първо да се открие на нова галерия в едно изключително пространство. Това е може би най-доброто пространство за частна галерия в София. И от друга страна пък с неща, които са стойностни и важни изобщо за нашето изкуство. Тук не става въпрос, че една част от колекцията, основната Николай Младжов, други част са някои от моята колекция, но най-важното е, че тя всъщност това не е изобщо галерия, тя действа като един музей. Тук още един колега дойде и вика и това е като националната галерия. За вас беше ли важно къде ще бъде поставено всяко едно произведение създадено? Кое е точното място? Дали е най-подходящото, къде ще бъде аранжирано? Сега, понеже съм аранжирал, горе-долу търсих от една страна най-подходящото място за всяка работа, от друга страна начина по който се взаимодействат и се свързват. Има неща, които са различни по време и по епоха си, но се стоят заедно. Има други, които са близки също. Изобщо това е въпрос малко и на опит и на личен прочит на историята на изкуството и на това, което авторите са направили. Но мисля, че всеки една работа си намери място. Тук най-естествено това е един много силен портрет на Илия Петров на Светла Ракитин. Той се намери място до един портрет на самия Илия Петров от Васка Емилова, която живопис не е известно, че е правила живопис, заедно с една скулптура на баща и в този смисъл я търси на един смислова връзка. Това е една много редка работа на Жорж Папазов, която от най-добрите го неща. И тук търсих скулптур, който може да се свържи с него. Това е Любомир Далчев, който е много конструктивен, един автор, който цялата съвременна скулптура тръгна и голяма част от майсторите на скулптурата днешните са негови
ученици. Но тук всяка една работа е търсена така като място, като звучение и една към друга. Но пак казах, те са различни по време, различни по значение. В другата зала има неща, които, да кажем, на много малко, но изключително красива работа на Генко. Тя е до един художник, който се не ве на Ганча, абсолютно непозната. 30 години, която се е изявявала основно, 20-30 години. Или тук, да кажем, в тази зала има две работи, които са абсолютно музеен характер. Това е Никола Петров, една редка работа, която за първи път Ники Младжов е показа миналата година в изложба на частните колекции. И това е на още по-малко позната работа на Васил Бараков, която е от най-добрия му период. Много мощна, стилна. Това е периода от Родопите, когато е рисувал, цяла серия има. Но изобщо всяка работа сама по себе си има и своя биография. Тук и нещата, които са при мен, нещата, които са неговите, си имат своя биография и съвременни театри, които са съвременни. Всека е стигнала по един, поне за мен от това, което знам, по един много път, който може да се напише цяло съчинение за всяка една работа. Как е стигнала, през кои автори е минала, през кои колекционери и така нататък. Изобщо живота на една колекция е много интересен. И то е, ако се проследи, наистина ще, всяка една картина е, има своята биография. Как се прави една колекция? Как се съхранява? Това всичко е голямо изкуство, което всъщност... Много е трудно да се каже, защото при мен нещата са по един начин тръгнали. Така е един, че съм професионалист и да. И първите неща, които взех, е по-скоро взех да имам някой автор, един Кирил Петров. Тук има един много хубав Кирил Петров от колекцията на Младжов и на работа на Генко, по-скоро като присъствие да ги имам. И нещата неусетно тръгнаха вече. Докато други много последователно почват да събират и най-добре е, когато е неясно какво търсиш. Но повечето от колекции са почнали доста случайно и почти по-голяма част от колекцията най-напред събират много случайни неща, след това почват да се изчистват, ако навлезат в проблематика. Да, познавам няколко души колекционери, които бяха почнали с съвсем случайни неща, сега са едни от така на върха от колекционерите, с неща, които контактуват с Европа, в търгови неща, докарват си работи на Паскен, на Папазов, други автори, които са в чужбина. Изобщо с пътя на колекционера е много самобитен и различен, но сам по себе си е интересен и не случайно. Богомил Райнов е на книга, го нарича Тихата лудост. Определено като на тиха лудост. На всичките млади хора, които все пак се обръщат към изкуството и на тези, които не са, но може би ще се обърнат утре. Какво бихте искали да им кажете? Какво е всичко това? Изкуството, колекционерството, какво е? Това, което може да им даде изкуството, притежаването и присъствието. Притежаването и изкуството не може да бъде притежание. То е такъв характер, но присъствието на едно проявление, един автор, това е контакт с едни измерения от съвсем друг характер. Това е една пречистваща атмосфера, пречистваща среда, която само изкуството може да даде, както е с музиката, както и с пластичните изкуства. Аз бих им пожелал да потърсят този контакт с тази среда и с тази атмосфера. Иначе авторите са различни, всеки с различна енергия, изпълнял работа са различни си като отношения. Не са драматични, други поетични, трети са експресивни и така нататък. И точно този контакт с тези неща обогатява чисто душевно.